Отличните резултати от представянето на Димитровградската езикова гимназия доктор Иван Богоров не са случайен успех, а устойчивост и резултат от упоритата работа на учениците и учителите. Това заяви директорът на гимназията Красимир Кръстев, коментирайки факта, че възпитаниците на Димитровградското школо са с най-висок среден успех на тазгодишните матури. Припомняме, че резултатите от изпитите на 12-класниците от областта изнесе вчера регионалният инспекторат по образованието в Хасково. Както вече стана ясно, 5,19 е средната оценка на зрелостниците на езиковете по български език и литература. 5,45 е оценката по английски език, като там са се явили най-голям брой ученици. Оценките по другите предмети също са над 5, но изпит са положили малко 12-класници. Този успех се дължи не само на учениците, но най-вече на колегите и по български език, и по английски, и по другите, защото тези резултати показват една устойчивост и ще ви кажа точно защо. Първо, когато сравнихме резултатите от ДЗИ-то с ЗП-то през всичките тези 5 години, които са учили през нас, се показва следното. Значи от ЗП 5.1866, БЕЛ 5.1866, което показва изключителна устойчивост и реално оценяване на учениците. По английски език даже резултатите са още по-добри, защото от ЗП средният успех от трите класа от всички 73 ученика е 5,25, а резултатът от ДЗИ е 5,45. Няма как да ни радва това нещо, което означава също за една устойчивост на резултатите. По математика е 5,34 от ЗП и 5,14 от ДЗИ. Там е по-голяма група, което може да се направи сравнение. 10 човека. По география успеха от ЗП е 4,80, от ДЗИ 4,43. Разликата до 0,50 смятам, че абсолютно не е съществена и показателна за устойчивост на резултатите през всички тези години. Но аз си направих труда да направя проверка и на входа, тъй като изходът е ясен, но на входа е много важно какви ученици са дошли, т.е. израстването. И смятам, че е важно и би трябвало такива резултати да се правят не само на изхода. Преди малко направих справка за входа на същите тези ученици, които са дошли през учебната година 2007 година. Са дошли през нас 2007-2008 година. Минималният бал, с който са дошли е 23.858, което означава средно, че е около 4, там са 6 оценки, значи среден успех около 4, максималният бал е 33. Значи там също не надвишава. Там са 6 по 5, значи 30 някъде около средно 5, но това е максималният бал, които са малко ученици. Средният успех, с който са дошли нашите ученици по български език и литература, е бил 4.268. Това е средният успех, с който са дошли. По математика няма да го пишем, той е около 4, но общо взето виждате, че с четворка са дошли и излизат вече с 5,19, което е изключително радостно и най-важно за нас. Най-напред искам да изкажа една благодарност на Министерството на образованието тази година, което направи решителна крачка в посока на това държавните зрелостни изпити да се провеждат в процедура и при условия, които наистина да разкрият какво могат и знаят учениците. И всякакви външни влияния да бъдат ограничени. И в този момент, когато наистина регламентът на държавните зрелостни изпити беше такъв, че децата трябваше в момента да покажат какво са научили, нашите ученици излезнаха напред. Винаги сме знаели, че екипът на езикова гимназия, педагогически екип, работи изключително сериозно, ден след ден, месец след месец, точно за да образува истински трайни натрупвания на знания учениците. И когато бъде намерен подходящия механизъм, тези знания да бъдат обективно измерени, резултатите са на лице. Затова аз съм изключително удовлетворена, защото стана ясно, че това, което ние сме написали на нашия лозунг, че чужди езици, включително и родния език, се учат най-добре само в езикова гимназия, и то е езикова гимназия доктор Иван Богоров Димитровград, то просто се доказа. И това не е реклама, това е самата истина. Ами аз като преподавател по английски език съм изключително горда с постигнатите резултати. Само ще ви кажа, че средният успех на випуска е 5,45, като от 50 ученици имаме 56% отлични оценки.
Искам да благодаря и на всички ученици, които положиха неимоверни усилия в подготовката, с риск така някой път да досаждах с настояването за по-сериозна подготовка. Резултатите са налице.